Десетки протестиращи се надигнаха срещу огромните дупки, зейнали на международния път Е-79, водещ към Европа. Символично местните земеделци засадиха картофи в една от дупките на пътя. После последва едночасова блокада. Ситуацията вече е критична и трябва да се вземат някакви мерки. Крайно време. Смятате ли, че цената на винетките в момента отговаря на стандарта на пътищата в България? Не е определено. Тук всичко е трагедия, минават и големи камиони, ще паднат къщата на хората. Да се оправи поне път и трафика не е толкова проблем, но пътя е в окаяно състояние. Трябва да се предприемат някакви мерки. Всеки ден ще е така до победата, имаше един лозунг. Затова сме тук. Част от протестиращите с шествие преминаха в другия край на главния път и оттам последва блокада. Заради протеста се образуваха и опашки от тежкотоварни автомобили. Шофьорите обаче не бяха ядосани. Разбирам, градът е малък, трафика е голям, а пътят е ужасен. Напълно ги разбирам. Блокада ще има и в утрешния ден, точно в 10 часа. А ако не бъдат чути, хората се заканиха и с гражданско неподчинение.